за самия ни живот. В една от своите проповеди си спомням, тук съм говорил за благословение и проклятие. И това, което споменах там, че много от проклятията, които са дошли до живота ни, са самонанесени проклятия. Заради думите, които сме изговаряли ние сами в нашия живот или в живота на децата си. Думите са нещо духовно, което в крайна сметка рано или късно стават плът. Всяко слово, изговорено от устата ни, рано или късно се материализира и става плът, става реално, става действителност. Колкото и да не ни се вярва, езикът е най-мощното оръжие на света. Ако те застрелям с пистолет, може да се разминеш. Но ако ти кажат дума, може да те убия. По-гадно дори от оръжието, по-гадно дори от ножа, защото език